Здравейте, здравейте! Вие сте с телевизионната игра "Познай коя е тази дума". Търсим дума. Нещо, което викате, когато ви трябва спешна помощ. Л, ланга, лунга, ланга, лунга, харта, хурта, А. И така, 7 букви. Играете за награда от 1000 лева. Повтарям, 1000 лева. Звънете само 3 импулса в минута. Ало. Ало? Да. Ало? Да. Ало? Да. Думата е лимонада. Вие лимонада ли викате, когато трябва спешна помощ да повикате? Да. Даже звъни на пожарната. Пожарникарите не разнасят лимонада, те гасят огън. Да. Аз сега такава силна ракия пих, чих огън. Да пратят каса лимонада да гасят. Добре, останете на линия, а ние ще се свържем с пожарната да ви донесат лимонада. Време е за друг зрител. Търсим нещо, което има сини буркани. Започва с Л, завършва на А. Ало? Ало? Да. Щом има буркани, Да. значи налеля ми мазата. В налеля ви мазата сини буркани ли има? Да, буркани с компот от сини сливи. Печеля ли? Печелиш, да, печелиш. Айде, остани на линия и отивай в мазата си лелина. Да си вземеш наградата. Добавям още една буква, за да улесня изродите. Зрителите. Ето. И така, думата става Л-И-А. Търсим превозно средство за спешна помощ. Следващия, слушаме. Ало? Думата е лампада. Шорен си фой, кейонджия сони фешура. Да, благодаря. Останете на линия и ни изпейте още нещо. А през това време пускаме следващия зрител. Ало? Ало? Да. Спешна помощ ли е? Може ли една каса бира? Не е спешна помощ, но защо, ако сме спешна помощ, ще се обадите на спешна помощ да търсите бира? Как що? Защото имам спешна нужда от бира, бе. Бира ли такова нещо, господине? Бира. Бива, исках да кажа. Вижте, ако останете на линия повече от 3 часа, колегите ми ще ви пратят бира. Следващия. Продължаваме да търсим думата Л-И-А. Тъкмо си поливам цветята и се сетих. Думата е лейка. Лейка. А куха ли е? Куха ли лейката? Куха лейко такава! Останете на линия, помислете си още. Не затваряйте телефона. Подсказвам. Като за идиоти подсказвам. Ето, ще допиша още букви, за да сте наясно. Ето. Сега готово. Сетихте ли се сега? Ало? Да. Аз знам думата. Ето, даже децата се сетиха вече коя е думата. Кажи я, моето мило, хубаво момченце. Кажи думата. Думата е линийка. Значи, моето момче, вземи сега една линийка и с нея се опитай да измериш колко точно си прост. Следващия! Ало. Думата е линейка. Браво, Жоре! Браво, братчет! Браво, зрителю! Браво, зрителю! Браво, зрителю! Браво, непознати зрителю! Познахте думата, заслужихте си тези 2000 лева. И да почерпиш, да не забравиш да се правиш на луца, непознати господине. До нови срещи!